Да, затова искам да ви представя един човек, който много добре е видял половинката си, иска да поговори какво е отношението към сина му, как прекарват времето си. Затова бързо ви представям моят прекрасен колега Христо Пъдев. Много хора, може би, ти бъркат името заради героите, които играеш. Кажи ми, ролите ли определят нас или ние определяме чрез ролите си нещата, които ни се случват? Аз съм актьор, така че ролите ми ме съпътстват в моя път, иначе аз съм си Христо. Умееш ли само да си даваш награди на себе си, когато не получаваш това, което искаш, ти искаш, аз пък съм доволен и нещо да направиш само за себе си? Аз предимно не съм доволен от себе си. Даже доволен от себе си май не съм бил. Така че награди трудно си давам. Но гледам пък да бъда смирен и някакси пък да не бъда пък прекритичен, защото и това не е много полезно. Така че гледам да държа нещата в здравословна кондиция. Явно си максималист и перфекционист. Успяваш ли тогава да се зарадваш на постигнатото и какъв е твой начин да изразиш емоциите си? Радвам се с приятели, с семейство, с хубави хора и така. Събираме се често и си празнуваме. Въпросът е, че не съм преамбициозен в този смисъл, защото според мен аз не харесвам тежката амбиция, нещо на всяка цена да се случва. Нещата се случват, когато човек е всеотдаен, когато работи целенасочено, когато знае той къде се намира, знае какво иска и се бори за него. Понякога той идва бързо, понякога идва по-трудно. При мен обикновено нещата идват малко по-трудно. Такъв е пътя ми, аз съм си доволен от него. В личен план, съвсем наскоро хубаво събитие ти предложи на твоята любима. Да. Що толкова време отне това предложение? Първо исках да имаме дете и тогава искам моето детенце да носи на майка си пръстена на сватбата. Шегувам се, разбира се, просто така се случи при нас в обратен ред, нали, от общо приятие, въпреки че то вече в днешно време май не е много ясно кое е първо, кое е второ. Важното, че сме щастливи, че всичко е супер. Ние имаме си едно момченце Петър на 10 месеца, прекрасен, не спира да се движи, въобще е страшна работа. Пък сватба, вече ще видим кога, някой ден. Става ли ти време да се грижиш за малки и кои са вашите моменти, какво правите най-вече заедно? Почнах репетиции на две представления успоредно и просто пак не ми стига времето. Но слава богу, имам жена, която абсолютно ме разбира, защото тя също е актриса, подкрепяме и така. Та моите моменти с детето са предимно вечер, когато се прибера и го къпя аз. Това си е моето задължение. И те, нема ред! Нема ред в тия неща. Да, но доста често се случва. Круиш едни планове, обаче живота ти поднася съвсем други неща. Ето, круиш план. Сега ще направя така. Вече сме в една такава зряла възраст на нашите взаимоотношения. Ще направя предложение за брак. Изведнъж, честито, чакате бебе. А сега какво правиме? Булката ще бъде едричка на сватбата. Сега да се женим или да не се ни жениме. Добре, дали да изчакаме по-малко детето? Обаче пък си мисля, ако изчакаш детето, то земята се роди, после започват други грижи. Да. Чакай сега. Аз със сватба ли да уреждам памперси или да сменям? Ако са близнаци. Ами тогава какво правим? Ето сега вече виждаш 10 месеца след като се е родил малкия Петър, още сигурно ще чакаме сватба. Защото виж, той каза, искам Петър да носи пръстата. Да знае какво не е, значи, да залита, поне да падне пръста. Имайки предвид, че момченцата се развиваме доста по-бавно от вас, прекрасните някъде създания на тази планета. Някъде към 16-17 го виждам, като стане. Не дай така, бе. Христо е много готин човек, бе. Христо е прекрасен. Дайте да се ожени малко по-рано. Не дай се 18 години. Тоест, ти даваш съвет брака да бъде по-рано, защото после възникват осложнения. Така ли да те разбирам? Не, просто да... Не, аз се разбирам чудесно. Просто да не се подчиняваме на всичките тези планове, които ние по някакъв начин си поставяме. Защото, както ви казах, правиш един план, сега ще се ожена, обаче съдбата ти казва, нема се жениш точно сега. Не, да, той е прав. Ние българите особено много обичаме по-старото поколение да се пъхаме в едни кутийки. Трябва да има апартамент, тогава брак, дете, едно друго. И ти в някакъв момент осъзнава, че не си срещнал правилния човек да се пъхте в тези кутийки, но не. Вие трябва да стоите в тях, защото родата е казала, какво ще кажа от родата. Старите българи, ти не вървяли и ти по този път? Ами аз вървях, ама излязох от кутийката. Виж сега къде. Най-добрият съвет можеш да дадеш ти. Следвайте сърцето си, а не мнението на другите хора. Включно и на Гал. Тихо бе! Ама не е така го усетих, защото ти знаеш, че може да кажа да говори. Как ще усети аз някои неща малко по-късно. Но сега трябва да кажем, че Веселина и Гани ще бъдат днес при нас на кафе. Знаете, тръгнаха си от един за друг. Чакаме с нетърпение и шеф ми Израхи. Аз обаче виждам, да, в кухнята започва да се подготвят някакви неща, дето... Виждаш ли? Аз съм идеално, сега ще видим една реклама, продължаваме след това.